причина. И последно, ако може да дадете един съвет за младите, които са решили да се захванат с животновъдство, земеделие. Значи, земеделието е един бизнес. Бизнес, това трябва да имате много ясна представа какво искате да правите и дали ще мога да го правите. И да смятате, най-вече сметките. Всека един бизнес, сметката е най-важната. Нали, то винаги излизат криви сметките, но горе-долу поне, ако си на нулата, значи е добре. Значи вече почваш да въртиш колелото и почва да се случват нещата. Нали, ако си вече нали, то няма как от първата година да си на плюс, нали, има и загуби. Трябва да си упорит, търпелив и работлив най-вече. А не да си мислиш, че като си шеф или едикъв си, нали, нещо, трябва да идеш последен на работа. Не, ти трябва да идеш първи и последен да си тръгнеш. А повечето смятат, шефа може да не дойде днеска. Да, ама шеф, ако не дойде днеска, не дойде утре, всичко отива по дяволите. Това е най-вече и повече трябва да се упорите и да рискуват най-вече. Това е риска. Риск печели, риск губи, то е казано. Нема как. Ако не се съблечеш, няма да фанеш риба. Мокър. Ако не се намокриш, няма как да станат нещата. Това е. Моето виждане е това. Трябва винаги, трудностите са за хората и трудностите винаги те правят по-силен. Това е нещото, което и те учат. Нали, на труд и на упоритост. И дори да паднеш, ще кажеш, се изправя лека по лека, ще се получат нещата и така. И трябва да имаш опора най-вече. Некой поне малко. Супер, благодаря ви много. Ако някой друг няма въпроси, може да ни разведеш, да ни покажеш чудесата.